Здравейте и добре дошли в третата част от историята за Аладин. Ако сте пропуснали първите 2 епизода, може да разгледате канала. Ако искате да чуете и други истории, моля, абонирайте се, защото по този начин изключително много ми помагате канала да се развива. А сега, нека преминем към приключенията на Аладин. Гощавката продължила до късно. Едва към полунощ младоженците напуснали залата и се прибрали в приготвената за тях спалня. На сутринта Аладин се измъкнал тихичко от леглото, за да не събуди Бадрулбудура. Облякал се в още по-хубави дрехи и като яхнал най-игривия жребец, отишъл при султана да го покани на угощение, заедно с великия везир и най-знатните царедворци. Султанът приел с удоволствие поканата и потеглил със свитата си за Аладиновия дом. И понеже новият палац се намирал наблизо, султанският кортеж скоро стигнал там. Старият падишак оглеждал учудено постройката, спирал се на всяка крачка. Като разгледал всички кътчета на палата, той забелязал, че един от 24-те прозореца в залата на горния етаж не бил довършен. Защо този прозорец е останал недоправен? Попитал и той озадачено зетя си. Нарочно го оставих недовършен, за да те помоля за помощ, да по този начин и ти да имаш заслуга в изграждането на палата, отвърнал Аладин. Благодаря ти за честа, която ми правиш, казал султанът и заповядал на великия везир да намери най-изкусните златари, за да довършат прозореца. После всички влезли в голямата зала за угощения и се разположили край разкошната трапеза. Дошли младоженците с грейнали от щастие лица. Засвирила вълшебна музика, притегли се слугите и започнали да носят в надпревара едно от друго по-вкусни ястия. Звъннали кристални чаши за наздравица, закипяло невиждано пиршество. На другия ден повиканите златари се явили при султана и той ги завел да видят недовършения прозорец в новия палат. Дълго разглеждали майсторите чудните прозорци, обсипани с скъпоценни камъни, размервали ги и се съвещавали и най-сетне главният придворен златар заявил на падишаха, че от никъде не могат да се намерят такива скъпи камъни и материали за довършване на прозореца. Елате в моята съкровищница и си изберете каквото ви трябва, рекал султанът на златарите, като си мислил, че неговите скъпоценни камъни ще бъдат достатъчни. Но работата тръгнала бавно и тежко и камъните все не стигали, да трябвало да се събират скъпоценности от везира и от останалите царедворци. Аладин, който знае от по-рано, че султанът се е заловил с непосилна за него работа, най-после събрал майсторите и ги накарал да разтурят всичко, що са направили, а скъпоценностите да върнат на техните притежатели. И за няколко минути златарите унищожили това, което било постигнато с дълъг и упорит труд и отишли наскърбени при падишаха, комуто разправили всичко. Слисан от тая необяснима прищявка на своя зет, султанът заповядал веднага да му приготвят коня, за да отиде и да види с очите си какво е станало. А в това време, по молба на Аладин, духът на вълшебната лампа довършил прозореца и го украсил като другите прозорци с най-блестящи и редки елмази, смарагди, рубини, аметисти, тюркоази, сапфири. Кой направи това чудо? Извикал изумен старият владетел, като съгледал блесналия в многоцветно сияние прозорец. И когато Аладин му обяснил, че то е дело на собствените му майстори, султанът останал много доволен. Минали няколко години, Аладин живеел спокойно и щастливо, читан и обичан от целия народ, заради великодушието и щедростта си. И той щял да се радва и занапред на този честит живот, ако африканският магиосник не си спомнил за него. Отначало магиосникът мислял, че Аладин е загинал в подземието, но после се усъмнил да не би мамъкът да е открил тайната на вълшебната лампа и чрез нейната сила да е достигнал голямо благополучие. Обзет от това съмнение, злият чародей се заловил да врачува и да гадае. И най-сетне отгаднал, че Аладин е жив и здрав и че се е оженил за султанската дъщеря. Като разбрал това, магиосникът побеснял от завист и извикал разгневен: как е възможно сидът на някакъв беден шивач да стане зет на султана? Ще го науча аз! И африканският магиосник яхнал един силен кон и тръгнал да търси Аладин по градове и села. Ден и нощ пътувал и най-сетне стигнал в Китай. Настанил се в една страноприемница и легнал да си почине от дългия път. На следващия ден магиосникът станал рано
и отишъл в близкото кафене да научи нещо за Аладин, си казал. Поръчал си той чаша кафе и наострил уши да чуе какво приказват хората около него. И както си пиел кафето, някой заговорил за палата на Аладин. И всички, които го слушали, започнали да ахват и да превъзнасят необикновената постройка. Какъв е този палат, за който се носят такива хвалби? Попитал магьосникът, като се обърнал към разговарящите. Ти трябва да не си тукашен, щом не знаеш нищо за палата на княз Аладин, отвърнал един от събеседниците. Да, аз ида чак от далечна Африка, дето още никой не е стигал. И от дума на дума африканският магьосник узнал къде се намира палатът и как може да се отиде до него. И като се престорил, че уж не се интересува повече от жилището на княза, чародеят излязъл от кафенето и веднага се запътил към чудната сграда. Щом стигнал там, той огледал внимателно палата и още веднъж се уверил, че тая постройка може да се изгради само с помощта на вълшебната лампа. Но къде е сега лампата? Ето кое смущавало и вълнувало магьосника. И той отново потънал в гадание и открил, че вълшебната лампа се намира в палата. Да, тя трябва да бъде моя, извикал африканският магьосник и решил да задигне с хитрост лампата. А по това време Аладин бил заминал на лов и щял да отсъства няколко дни. Като научил, че той не е в града, магьосникът отишъл на пазара, купил цяла дозина нови и хубави лампи, сложил ги в една голяма кошница и тръгнал из улиците да ги продава. Давам нови лампи за стари! Давам нови лампи за стари! Завикал той. А хората го гледали учудено и го мислели за луд, защото не може ли да допуснат, че човек със здрав разум ще предлага нови неща срещу вехтории. И както обикалял той града и се провиквал, виковете му стигнали до ушите на църкинята Бадрулбудура. И тя изпратила една слугиня да узнае каква е тая врява. Един луд човек разнася пълна кошница с нови лампи, които разменя за стари и всички му се смеят, съобщила слугинята, като се върнала. Тъй ли? Обадила се друга слугиня. Че ние имаме една стара лампа, която се търкаля на тавана и ми не ни служи за нищо. Я да вземем и да я сменим с нова. Тая лампа била същата вълшебна лампа, която правила чудеса. Когато заминавал надалече, Аладин я пъхвал в таванския прахоляк, като смятал, че там ще бъде на сигурно място и никой не ще я намери. И сега, без да знае каква сила крие в себе си вълшебната лампа и колко скъпа е тя за Аладин, Бадрулбудура послушала слугинята и поръчала да я смъкнат от тавана и да я заменят с нова. Светнали алчно очите на африканския магьосник, когато насреща му се показало търсенето с години съкровище. Той грабнал тутък си лампата и я скрил в пазвата си. А слугата избрал от кошницата най-лъскавата лампа и я занесъл доволен в палата. Като задигнал вълшебната лампа, злият чародей се измъкнал незабелязано от града и при вечер стигнал до някакъв хръсталак. Той приседнал на земята, извадил лампата от пазвата си и я потъркал с тръстрепера на ръка. И изведнъж духът се появил сред бели кълбета дим и извикал: аз съм роб на тая лампа и изпълнявам всяко желание на нейния господар. Заповядвам ти още сега да дигнеш палата на Аладин и да го пренесеш в Африка. Извикал магьосник. И духът изчезнал и само след няколко минути Аладиновият палат, заедно с всички обитатели, бил пренесен в Африка, дето се озовал и самият магьосник. Но нека се върнем при стария султан и да видим какво станало с него, когато на сутринта се събудил и погледнал през прозореца на спалнята си. Какво е това? Извика очудено той, като хвърлил поглед към палата на Аладин, но вместо него съзрял само празно място. Вай! Завайкал се султанът и започнал да зове на помощ всички светци и пророци. Притеклият се на виковете му велик везир на празно се мъчал да го успокои. Палата! Повтарял уплашено падишахът и сочил с ръка през отворения прозорец. Великият везир, който мразял Аладин, задето изместил сина му и станал султански зет, решил да се отмъсти и казал: господарю, за всичко е виновен Аладин. Той е пленник на злите сили и се занимава с чародейство. Ах, измамника! Ах, злодеят проклети! Доведете го
да му отрежа главата, викал обезумял от ярост султанът и заповядал веднага да намерят зет му и да го доведат окован във вериги. Спуснали се въоръжени конници да дирят султанския зет и скоро го намерили в една гора. Млади господарю, казал с поклон началникът на стражата. Негово величество е натежен от твоето отсъствие и ни праща да те заведем веднага в палата. Без да подозира нищо, Аладин се присъединил към очакващите го конници и потеглил към престолният град. Но когато стигнали пред градските порти, началникът на стражата се приближил и рекал: княже, позволи ни да те оковем във вериги, защото такава е волята на негово величество. И докато Аладин се опомни, неколци на войници преметнали през рамото му тежки вериги и оковали в тях единния му крак и едната му ръка. Така унижен влязал в султанския зет в града и от всички страни започнали да се стичат към него многоброен народ. Хората разбрали, че техният любимец е обречен на смърт. Чули се заплашителни викове. Настъпил всеобщо вълнение. Някои се спуснали да търсят оръжие, други взели да замерят войниците с камъни. Сплашен от тази всенароден бунт, стражата побързала да закара Аладин в палата, дето султана и всички царедворци очаквали изпълнението на смъртната присъда. Но тъкмо когато палачът извадил меча си от ножницата и се приготвил да обезглави нещастния момък, великият везир се гледал през прозореца на разбунтувания народ, който напирал да нахуе в палата и разбивал вече вратите. Почакай, спри, извикал той на палача и като се обърнал към султана, добавил: пощади злодея, защото народът нахува в палата и ей сега ще избие всички ни. Кой се осмелява да влиза без позволение в палата ми? Спротивил се всемогъщият падишах, но като видял, че прииждащите тълпи народ веднага се укротил и заповядал да освободят окования княз. И народът се успокоил и почнал да се разотива. А Аладин се приближил до султана и го попитал: господарю, какво зло съм ти сторил, да искаш да ме погубиш? Повелителят на правоверните посочил към отворения прозорец и отвърнал сърдито: погледни навън и ми кажи, къде е новият ти палат? И Аладин погледнал през прозореца и се вцепенил, довидял, че палатът е изчезнал. Защо мълчиш? Говори, какво е станало с палата ти и къде е дъщеря ми? Кълна се господаря, че аз нямам никаква вина за изчезването на палата и на Бадрул Будура, оправдал се Аладин. Но позволи ми да те уверя, че ако в продължение на 40 дни не ти доведа църкинята, сам ще се явя при палача и ще го накарам да ми отсече главата. Добре, съгласил се султанът, но помни, че ако ме измамиш, нищо не ще може да те спаси. И Аладин се стегнал за път, тръгнал да дири изчезналата Бадрул Будура. Но дните минавали, а от църкинята нямало нито следа. Една вечер, като стигнал отчаян до някаква голяма река, момъкът решил да се хвърли в буйните й води и да тури край на многострадалният си живот. Ала преди да умре, той се приготвил да поиска опрощение от греховете си и скръстил ръце за молитва и в този миг, както някога в подземието, натиснал случайно златния пръстен, който му бил даден от магиосника, и пред него се явил духът на пръстена. Какво искаш? Попитал го духът. Аладин веднага познал предишния си спасител и разтреперен от вълнение извикал: моля те, помогни ми и принеси изчезналия ми палат на старото му място. Безсилен съм да сторя това, отвърнал духът. Аз съм роб само на пръстена, а палатът ти е във властта на друга сила, която е роб на вълшебната лампа. Тогава отнеси ме там, където се намира сега палатът, и ме остави под прозореца на жена ми Бадрул Будура. И духът на пръстена дигнал Аладин и го пренесъл чак в Африка. Спуснал го пред собствения му палат и го оставил под разлистените дървета, дето момъкът заспал и прекарал в дълбок сън цялата нощ. Рано сутринта Аладин се събудил от чуроликането на птичките с необикновена лекота в гърдите си. Той предчувствал, че скоро ще види прекрасната Бадрул Будура и наистина след малко една от слугините на църкинята съгледала княза през прозореца и мигом изтичала да обади на господарката си радостната новина. За да не бъде усетен от магиосника, Аладин бил въведен в палата през тайна врата и след няколко минути се намерил в прегръдките на любимата си жена. Предоволни и щастливи, че провидението отново ги е събрало заедно, двамата съпрузи с нетърпение искали да узнаят какво се е случило, докато били разделени. Аладин бил уверен, че палатът е пренесен с помощта на вълшебната лампа и затова попитал жена си: къде е оная лампа, която оставих на тавана, когато тръгнах на лов? С присъщата си наивност Бадрул Будура му разправила как един скитник се явил в техния град и предлагал нови лампи за стари, как тя си спомнила за старата и непотребна лампа на тавана и поричала да я дадат на непознати, за да получат срещу нея нова. След размяната скитникът
се изгуби от очите на църкинята, но тя го видяла пак, след като палатът бил пренесен в Африка и продължавала да го вижда всеки ден. Ние се намираме в Африка, изненадал се Аладин. Сега всичко ми е ясно. Ние сме жертва на африканския магиосник и за нещастието съм виновен само аз. Защото трябваше да пазя като зеницата на окото си вълшебната лампа. И като помислил малко, Аладин попитал: ти не знаеш ли къде е сега тая лампа? Магиосникът я крие в пазвата си и не се раздели с нея, рекла църкинята. А как се отнася той към тебе? По цял ден ме увещава да му стана жена, защото ти си бил загинал, но аз знаех, че ти си жив и че ще дойдеш да ме спасиш. Да, аз ще те избавя от този звяр, но зато и ще ми е потребна и твоята помощ. А сега поръчай на някой от твоите слугини да се навърта около тайната врата, за да ми отвори, когато похлопам. И като казал това, Аладин отишъл на пазара и тръгнал по дюкяните да търси някакъв прах, който бил много силна отрова. Дълго обикалял и най-сетне намерил един търговец търсения прах, като дал за него цяла шепа жълтици. Към пладне Аладин се отпил в една гостилница да похапне нещо, понеже бил много изгладнял и след това се промъкнал отново в палата и похлопал на тайната врата. Слугинята го пуснала да влезе и го завела при Бадрул Будура. Ето какво съм намислил, рекал Аладин.